Здравейте, аз съм Спайдърмен... А, фак. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем с Спайдърмен и започваме с първата мисия Enterfisk. Транспорт трак, добре? Айде, вътре сме! Мале, къде са ме откарали? Ева, тука бе! Айде, Iron Man такъв, вставай! Що ме само един? Изи пизи. Така, тоя пич приключи. Оле! Ей, приятелче! Здрасти! Тихо бе! Той е па! Ще казва, че ме е хванал. Оу! Аз мислих, че само един тука бе. Добре, имаме ли нещо в тази стая? Да, ето това нещо. Ела тука! Здрасти, мен! Тук има още едно приятелче. Което дебне, ама малко не му се получава. Сега там имаме двама. Тук не мога да пусна репело, иначе ще го убия това без проблем. Знаете ли, аз просто ще скоча обаче. Не. Махни се. Просто ще скоча. О-оу. Много яко скочих. Тук съм. Останаха тия двамата. Леле, тука нещо стана. Някаква бомба падна. Уоу! Дебелак! То само стреля, бе! Чайте, първо това да приключим. Бой! Оу! Няма да се размине боя! Айде бе! Яш, бой! Мръсно животно! Така. Да се регеннем, защото това доста ми свали. Ох, то не трябваше да го дърпам! Той помислих, че ще го... Аааа! Добре, останах прецакан. Мале, тука малко го позагазих. Наистина, по-сериозни са от тия долните. Та жена само бяга.
Ама и нея ще я разбием. Ох, прекъсна ми комбото, ей! Ух. Ела тука, бе! А тоя не иска да умре! Ей! Теники на главо! Ей, най-накрая! Ама жив още? А, не, не. Уоу! Мислях, че умрява, бе. Айде, вече си аут от играта 100%. Оу, фак! Къде паднах, бе? Тук отново стана фейл. Паднах някъде, дето изобщо не знаех, че може да... Има дупка. Чайте първо тия полесите да измета. Убе. Това не мога да достигне. Леле, ние ще разгубим сградата. Дай си бухалката. Ох бе. Айде изчезвай от тука. Това не мога да умре. Не иска да умре. Колко бой трябва да му хвърля. Ох, страдат ме, страдат ме. Оцелих ли го? Да. Аре де, сега не мога нищо да го направя. Добре, поне се хилна. А, да, много се хилнах, няма що. Умря ли? Най-накрая. Искаш да умреш, разбрах, а? Ела тук. Ела и ти. Изи пизи. Ау, не! Защо герой ми падна? Добре, тук имаме дебел обаче. Моля се репелна на това. Добре, мога? Така. Така, той я го махнахме. Това беше бързо. Очистите ги лесно. Сега това. И вътре имаме дебел човек. Ела тука, бе. Шкембе. Сега и него няма да го има скоро. Айде, май приключихме. Ха-ха! Good job. Така, какво остана сега? Афа ми, ето... Къде беше, бе? Е, там вътре.
Какво стана? О, не, помощ! Помощ! Не, не! Влязох вътре! А, ужас, оправих се. Take out the guys giving orders. It'll mess up the whole organization. Target acquired. Over here. Uh-oh. It's not fun. Пак започнахме гадна битка. Четър, гледам жената. Огве. Я по-полека. Без атаки в гръб. Ей, жено! Двайсет и четири! Яваме колко ще направим комбото. Трисет и пет! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! 45! 46! Какво брутално комбо само! Ахахаха! О, не! То наистина ще има сигурно дебели хора. Какво е това място? О, не. Той уж беше добър. Breaking and entering into my private building. A violent vigilante. The Daily Bugle has branded a menace. Fine, play it like that. But one way or another, you're going down. And now you threaten me. I dare say Jonah Jameson will praise me as a hero after I kill you. In self-defense, of course. Олеле! Ела бе, дебел! О, не! О, сумо! Нещо май го разбиха. Не! Кво така не мога му вкарам кръв? Трябва само така явно. Стигате, това не е честно. Ох, това някакво го избегнах, ама... Мале, то чупи всичко по пътя си. Еба си каратиста! Ох! А, добре, оставете ме да се побие, оставете ме, оставете ме. Защото иначе не е честно. А пай тия не иска да умрат. Еба ти пича. 24, 25, 26. Олеле. Ох.
То пич му стана лошо от бой. Оу! Ама, разкарай се де! Остави то само да се бие! О! Добре. Ева тука! Гуци! А то не е умрял още, фак. Не! Стой, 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 изчакаме, изчакаме да го убия. Моля се, ей дебел, ей дебел. Изчакаме, ти казах бе. Абе, го как не слуша. Още малко, още малко. И само ми пречи. Ох, не ти бе, не ти, не, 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 не. Аре па ти приключвай бе. А така. Фу! Кво беше това бе? Чай са. Не, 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 не! Не стимка сега! Не стимка! Аааа! Не! Ааа, фак! Не стимка сега! Ааа, какви ги върша аз? Защо трябваше да го снимам? Сега пък трима! Еба си мишката! О! Ама изстрелваме! Ехе, това вече не е никак честно. Апа прави други атаки на всичкото отгоре. Добре, трябва да се чарджва, защото не знам как иначе ще успея да се бия с тях. Нека се чарджне. А, не, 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 не. Ух, стана много, много напечено. Ева тука бе. Гуци. Ох, проблема е на тия, че са много здрави. Фак, това ще бъде една от най-трудните битки. Но трябва да се справим. Нямам друг избор. Добре, не. Тъкно си помислих, че един по-малко. Не! Право в тоя се цопнах. Откачалка! Чай да се умитам от тука. Добре, той не ми вкарва кръв по този начин. Малко нереално от такава страна. Изморих се! Чайте, че то сега ще скача. Okay,
Ох, това е бластър, ако вкарваше поне малко кръв, ще да е хубаво. Аз съм на малко кръв и не мога да се реген, защото се бия. Оу! Разкарите се! Е, са бой! Бой! Бре, па никой не умре, бе! Не! Ох, тука ми свали още малко. О! О! Препоръчвам ми да се хилвам, ама как? Как като не мога? Стой! Умри, бе! Трябва ги стъна всичките едновременно. Така? Няма време за хил. Ох, това ще бъде много напечена битка. Не! Пакли! Бой! Кво стана, бе? Напусти! Ох фак, уцелиха ме. Сега! Добре, хилнахме малко. Вземи тоя бласт! Не го взе. Окей, вземи тоя! Пак не го взе. Хилвам се лека по лека. А как му цели мазно в гърба? А! Леле, ако умра от такъв солджър! Леле! Знаете ли какво? Почвам да се бия с тоя. Оф, то се е видяло. Сега! Yes!
Добре, остана на много малко. Тук не трябваше да правя така, ама... Ела, дебелчо! Не, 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 не! Вече накрая си. Още едно хилче. Оп! Е, сега! Атака! И трябва да приключваме. Чайте. Да ги разкара малко. И добре. Е, сега вече. Ох, то ще се размаже. Ела тука. Красавец. Време е да умреш. Защото ми писна вече. Ела. Ела тука. На колене. I'm not a fool, Spider-Man. I've admitted no wrongdoing, broken no laws. There's no evidence against me. I have proof you paid Kraven. No, my task force did. As a security consultant. I am shocked and horrified to hear he's done anything improper. If indeed he has. He was hired for his legendary skills and a strong code of conduct that would never allow him to betray a client. Kraven might not give you up, but Cassidy will. Lunatic like that? Oh, come now. His word can hardly be believed. And besides, a man would have to be a fool to deal with someone of his ilk directly. I assure you, I am no fool. I'm afraid, Spider-Man, that you are the only criminal here. Yeah? We'll see about that. This is not an action film, boy. Just because you're young does not mean you can hack my security and gain access to my personal... How are you doing that? Huh. Now who's underestimated who? Stop that! I demand you stop! Wow. All units, Max Dillon has escaped custody and is at large in Sector 4. What did you do? I have no idea what you mean. Thank you for showing me my areas of vulnerability. I assure you, they will be gone when you return. Ах, ти подо дебелак. А, отказа да висе. Вау! Няма ток. Оле-ле! Той е пич, нещо е полудял. Еми хора, ще приключвам до тук с този клип. Надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И го речихте, бай-бай!